Така, значи в следващите няколко часа и утре преди обяд ще разгледаме няколко теми, свързани с подкрепа на управленски решения с помощта на финансово-счетоводна информация, количествено-ценова информация. Въобще на езика на счетоводството ще се опитаме да го използваме този език, за да а, си отговорим на някои стратегически въпроси, в някои ситуации, в които трябва да изберем альтернативи и така нататък. И като цяло тематиката обхваща, може би, бих казал, четири основни направления. Едната е в края на този ден ще разгледаме оценка на инвестиционни проекти и другите три изключително приложими в ежедневието, в управлението на всеки бизнес. Това са управлението на разходите, а, управлението на оборотния капитал, една малко тема, която по някакви причини българското образование много често избягва и а, някакси хората в бизнесите си мислят, че нещата се случват от само себе си, но всъщност там има доста неща, които би трябвало да знаем преди да подходим към а, оперативна дейност, било то производствена или търговска, независимо от това какъв е продукта или услугата, която продаваме. В края на утрешния ден, четвъртата така доста систематична и важна тема е бюджетиране. Във всеки един от тези, а, във всяка една от тези области, тук в Expert Event сме разработили отделни курсове. Между другото, съвсем отскоро така се опитваме накратко да обхванем цялата тематика в един семинар, но по принцип имаме отделни семинари по бюджетиране, където нещата са разработени по-подробно, отделни семинари по управление на оборотния капитал и по управление на разходите. Но преди да обхванем цялата тематика и преди да навлезем дълбоко в която и да е от тези теми, необходимо е да се отговорим на някои други въпроси, които са свързани с това въобще какво е мястото на управленските финанси в цялата тази история. А, защо изобщо има такова нещо като управленски финанси?